Затова, ето, ние не можем да кажем, че става въпрос, че ти, този текст, който ти не спослава Аллах, защото след това аллама бил калем и те научи на калемът. Това са средства на познанията да пишеш. Не би могло да се съхрани познанието, което човечеството следва постепенно и трупа, без да има калем, без да има записване. Затова човечеството започва с Адем по пътя на познанието. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям започва за първи път, първата повеля, първата заповед по пътя на познанието. Именно за това ще кажем, че ако църквата тогава демонстрирала в западното средновековие един дисонанс, една дихотомност, едно разделение между тези две тела, религия и наука, то ислямът идва, за да ги направи не две неща, които се проникват взаимно, а ги е направил едно цяло. Или още по-силно казано, ислямът е посочил, че познанието и образованието и науката е основният фундамент и изходната точка на тази религия. Затова ние това може да го видим много ярко в абасидският период, в абасидската държава. Вие знаете ли, в абасидската държава, когато се дава приоритет и се осъзнава този фундамент, науката и познанието, ние в Багдад виждаме чудеса, които до тогава човечеството не е виждало, както каза Давуд. В Багдад има десетки, дори стотици бани, които са пример за чистота и хигиена. В Багдад има болници, които се грижат за здравето на хората. Главният лекар на Багдад, Ар-Рази, по пътя на емпиричният опит, като разхвърля сурово месо на няколко възвишения в Багдад, вижда кое место е най-подходящо и най-благоприятно за построяването на болница. И там построява първата болница, която става за пример и на запад, и на изток, и навсякъде. Ако вземем безброй, буквално казано, много трактати по астрономия, трактати по оптика, трактати по медицина, по география. Всичко това източникът му е ислямът. Първият емпиричен опит, който е най-ценното нещо, до което достига човешкият разум, е направен в исляма, в химическите лаборатории, че трябва да се изследва, че трябва по пътя на наблюдението, на изследователският опит да се откриват резултатите. Или тук започва да се говори за първи път от преминаването от този метафизичен ум или разум, схоластичен, към нещо много висше, към диалектичното мислене, към наблюдаването на принципите и законите във Вселената. Това е стъпка, която до тогава не е била чувана. Затова Огюст Конт казва, че човекът е израснал религията, защото той е бил религиозен, когато е бил примитивен. След това станал философ, когато малко е напреднал, и днес западната цивилизация е олицетворение на най-висшата мисъл, или това е позитивната наука, или науките, които в момента са водещи в Европа. Но какво ще каже Огюст Конт за този човек, като Авицена, който е написал най-добрият трактат по медицина, който е бил източник за западните университети и 5 пъти е отслужвал молитвата, и месец Рамазан е говял, и е давал зекята, и е кланял нощна молитва Киямул Лейл, и постоянно учел Корана винаги, когато е ставал в нощите да служи на Аллах. Какво ще каже за него? Как се съчетава там религиозният мозък и научният? Затова ние виждаме, че в абасидският период ислямската цивилизация дава пример на света за образование и за наука. Но не наука, която е дистанцирана от исляма. Нейната основа, нейният мотор е Коранът. Затова виждаме мюсюлманите за първи път, усещайки необходимостта да подреждат своето време, защото те са в ибадет винаги, защото те имат молитви, защото те трябва да се разпределят деня, те изобретяват часовника. За първи път часовника е изобретен от мюсюлманите. Виждаме познание в областта на медицината, здравеопазването, в астрономията, в химията и в редица други науки, което показва, че действително автентичният лик на мюсюлмана исляма е придобил, изкристализирал, ясен, кристален в абасидският период. Затова вижте докъде се стига. Сега, когато идиш в Англия или в Германия, дори
както сме свидетели на последните събития в България. Когато те видят с кърпа, ако си жена, или ако си мъж с брада, има така нещо, което, нали, хората се знаят какво. Но тогава, когато мюсюлманите са били пример в науката, те са били пример и за западния човек. Шейх Идрис, човека, който написва най-известен трактат по география, в който говори за географските области на земното кълбо. Този човек по покана на Роджер II, кралят на Сицилия, отсяда 25 години в двореца на Роджер в Палермо и остава почетен гост при този човек и той му е в полза с неговите познания. Този мюсюлманин на Запад е бил ценен, Идриси. Кралят на Сицилия го е направил негов гост. Дори книгата на Идриси, която се казва Нусхатул Муштак на арабски, тя е приела на Запад името книгата на Роджер II се казва. Защото Роджер II, той е показал една толерантност, едно уважение към този човек. Дори този човек говори за Дунавска България през 12 век, за нашата България. Има ли са познание? И това познание е било оттласнато от исляма. Следователно, това развитие, тази наука, която днес е останала в съзнанието на младите, че тя е нещо, което е ограничено и само за изявата в земния живот, трябва да се върне в нашето съзнание и да знаем, че науката е нужна, че науката е задължителна в исляма, но за да бъде тя нашият михраб, чрез който ние служим и се доближаваме до Създателя. И че ислямът не позволява разделение между наука и религия. На трето място, появата сред мюсюлманите на аскетизма, което значи отшелничество, което значи, че нас не интересува земният живот. Нека земният живот е за тези, които го обичат. Ние сме мюсюлмани и единствено ни интересува отвъдното. Грешна, дори грешна, слаб израз, убийствена, унищожителна идея, която навлиза сред мюсюлманите. Какво значи? Че ние не се интересуваме от модернизацията, осъвременяването, развитието, науките. Нас не интересува да съхраним, точно в момента са се превърнали мюсюлманите, които принадлежат към аскетизма, като църквата в средновековието. Абсолютно, едно към едно. Нас не интересува един стереотипен религиозен ритуал да го направим. Оттам насетне нищо, което е отстъпване от полето на влияние. А те хората искат това да стане с нас. Да ни дистанцират от полето на влияние. Този закон, който за първи път го оформи Уаракът ибн Науфел. Когато пратеникът му каза, при мен дойде този ангел, който ми каза така и така. В пещерата, Уара какво му каза? Това е същият този, който дойде и при Муса. Колко искам да съм млад и силен, да те пазя, когато твоят народ ще те прогони. Каза, нима ще ме прогонят. Каза, не е дошъл човек с твоите идеи да призовава към Аллах, освен народът да му обявил война и да го прогонил. Дистанциране от полето на влияние. Това е. Да няма хора, които казват ля илях илlallah и да са професори. Да няма хора, които казват ля илях илlallah и да са милиардери. Да няма хора, които казват ля илях илlallah и да са в висшата администрация на управление. Това се иска. А когато ние сами стигнахме до убеждението на този аскетизъм, че ние нямаме място там, защото там нещата не са толкова чисти и ние трябва да се останем затворени в себе си. Това е убийствената идея, която е дошла сред мюсюлманите и ги е направила в една изолация от хората и затова те са станали по този начин зависими. Вижте, тези, които са привърженици на аскетизма, те са най-добрият консуматор на продуктивните хора. Най-добрият консуматор на продуктивните хора са тези, които казват, ние сме учелници. Затова в момента ислямският свят е най-силният консуматор на западната продукция. Това е. Защо? Защото в ислямския свят няма. В ислямския свят
няма развитие, няма производство, няма напредък, няма модернизация. Всичко е ясно. Ля иляха илlallah и чакаме да умрем. Ние трябва да се научим да живеем за ля иляха илlallah. Защото трудно да живееш за ля иляха илlallah. Едно да кажеш, но да живееш във влиянието, да бъдеш влиятелен. Коранът много добре споменава в сура Пчелите и Аллах ви дава пример за един човек, който господаря му където да го изпрати, винаги се връща с провал и той е бреме на него. Равен ли е този с онзи, който повелява справедливост? Вижте. В момента, когато ние приемем аскетизмът, отчелничеството, че ние нямаме работа в земния живот, че земният живот е нещо нестойностно, че богатите хора винаги са лошите, че богатите хора винаги обичат земния живот, ние по този начин къде отиваме? Отиваме да се превърнем в бреме на способните хора и да си мотивираме нашата неспособност с един ислямски етикет, който ние си го измисляме и който няма никаква основа в извора на исляма, в Кораната. Затова ние ставаме бреме. Нямаме идейна продуктивност, нямаме икономическа продукция, нямаме политическа продукция, нямаме администрация, нямаме медийна продукция. Вижте, срещу мюсюлманите днес, кърпите, езана, запаляха джамиите и така и нататък. Няма сред мюсюлманите медийно средство, което да каже това е провокация и измислица, истината е тази. Нямаме медийна продукция, нямаме идейна, нямаме книги, нямаме писатели, нямаме. Защо? Защото някой ни е казал, че земният живот е само да се откланяме 5 пъти и оттам насетне не ни пука за живота. Това го няма в Корана. Вижте Корана, наблюдавайте. Изследвал съм въпросите, които поставя Корана. По принцип, всяко едно начало на емпиричният опит е какво? Въпрос.